Нещо става. В името на Исус, Господ ти освобождава гръбнака. Бъди свободен. Стани сега. Нещо става с сега. Благодарим на Бога. Нека да идват вече другите. Нека кажа какво беше. Нека кажа какво беше. Целият крак хващаше, сега няма болка. Целият крак те схващаше, сега болка няма. Дископатия имам, сега нямам. Дископатия си сега няма. Слава за това!